покажа спато на хотела. В Турция винаги са разделени на мъжка и женска част. Ето това там е парната баня, сауната. Сега се насочваме към частта с хамама, защото тя много прилича на този традиционния хамам, на който бях ходила. Да, това е стаята за релаксация. Ето тук е хамама. И преди не бях успяла да ви го покажа, но ето го. Това е същински хамам като дизайн. Там, където бях ходила, аз ви бях показвала в миналия влог, но не бях успяла да снимам точно как изглежда. Ето тук може да сядате, да се поливате. Едното е топло, другото е студена вода, смесвате си ги и ето с тази паничка се поливате. Това са, всичките са топли плочи и може да лягате, за да ви се отпусне кожата, тялото и после съответно хамамите, в които има и служители, вече идват с кесията да ви търкат, мият и въобще всичко, което сте си избрали да ви правят. След релаксацията в спато си взехме метрото. Както виждате, отново котките може да ги намерите навсякъде. И се насочихме към Аксарай. Това е един район, в който живеят доста имигранти. За сметка на това има голямо разнообразие от различни националности кухни. Това, което виждате в момента си е турски специалитет. Може да го намерите като стрит фуд в дюнер. В ресторантите го сервират като предястие, носят ви айсберг и се яде по този начин. На мен е едно от любимите неща. Казва се чи кюфте. В този ресторант основният специалитет беше грилован дроб. Сервират го така на дълги шишчета. Аз ядох али назик. След традиционната вечеря се насочихме към едно от, може би, традиционните шиша места. Сега ще ви покажа. Пълно е 90% с мъже, но има и много туристи и жени. Те просто тук са се наредили, сега ще видите да гледат матч. Заради това е така. Но да, особено през деня има и много туристически групи. Тук, дайте вижте. Но е много, много хубаво, така че ако се престрашите да се потопите в малко по-консервативна атмосфера, е страхотен експириенс. И от качеството на наргиле, турското им кафе е веднъж. И като атмосфера на мен лично ми харесва. Сега може би не е на всеки по вкуса, но да, аз не ви го показвам. Ако ви е интересно за цените, едно наргиле е 8,50 евро, чаят е 60 цента, а турското кафе се пада някъде евро и 80. Добро утро! Дойдохме в района на Нишанташа. Аз съм ви го показвала и преди. Той пак се води от по-модерните райони на Истанбул и сега ще пробваме едно ново място за закуска / брънч. До сега не сме били тук. Ние имаме навика, като сме в Истанбул, общо взето се да си ходим по едни и същи места, които са ни близо, които знаем, че са хубави, но аз този път така поех инициативата да пробваме малко по-различни неща. Те ще ви снимам, ще ви разходя из квартала. Той също е известен с това, че има страшно много магазини. Не само луксозни такива, макар че се води за по-модерен, луксозен и скъп район. Може би от страна на жилища, да. Има скъпи магазини, има една улица, която е само с Louis Vuitton, Gucci и въобще всичките тези high-end брандове, но не само. Ще ви водя с мен и по магазините.
също един известен специалитет. В Гърция мисля, че има подобни, ето такива малки, като сиропирани понички, бухтички по-скоро. Тук се казват локма. Даже имам чувство, че гръцката версия е нещо подобно. Това е един от любимите ми магазини за обувки. Имат всякакви модели. Някои може би са като реплики на известни марки. Ето това примерно е като Golden Goose, но никъде няма бранда сложен, така че просто да кажем, че са се вдъхновили от страна на модели, но не всичко, имат си техни и сега ще влезна да ви покажа и от страна на цени също как вървят. Повечето обувки, както виждате, са естествена кожа и вървят около 50 евро, плюс-минус. За бутушите също около 60, 70, 80 евро съм си купувала и са страхотно качество. И наистина и велур, и кожата са естествени и в София смятам, че трудно могат да се намерят такива обувки за такива цени. Искам да ви покажа, това е една много известна турска марка, Eyüp Sabri Tunçer се казва и това е магазин посветен на нея. Може би ще го видите в много ресторанти, заведения, ви слагат ето от тези, за да може да си почистите ръцете преди и след хранене, но тук имат най-различни видове. Принципно най-известното е с лимон. Като цяло турците бих казала, че са големи честници. Тези, които са идвали в Турция, го знаят. И ето това може би е класическата версия, но в този магазин е просто рай. Аз си купих един крем с мандарина и е невероятен. Мисля, че ми излезе нещо от сорта на 4 лева. Ето тези кърпички навсякъде ги дават също по ресторанти. В Нишанташа да знаете, че има посветен магазин. Всичко имат. Шампуани, балсами, сапуни. Това е другият ми любим магазин. Пак за обувки и пак само женски. Ако трябва да го сравна с предишния, този е една идея по-голям, на 2 етажа, има по-голямо разнообразие от обувки, но както виждате стила е подобен, пак повечето са естествена кожа, естествен велур, цените са малко по-високи, но не бих казала, че има голяма разлика. Ето още една котка. Аз си харесах ето тези моксини, но така и не си ги взех. Ето така ми сервираха кафето. Ако сте в Нишанташа и ви се яде нещо традиционно, това място за дюнер, както виждате, съществува от 1966 и е супер популярно. В смисъл популярно за местните. Виждате го, че е и в традиционен стил, сравнено с модерните заведения, които са в Нишанташа. И моят приятел ми каза, че до обяд принципно свършва, така че за вечеря малко трудно. Ето го. Чимен бюфе. И още едно специфично нещо за турските дюнери, че се сервират в хляб, а не в лаваш, както сме свикнали в България. И нямат чак толкова много зеленчуци. Даже тази маруля и пържените картофи са нещо необичайно. И виждате цвета на лимонадата като от едно време. Тук бяхме за рождения ми ден. Аз ви го бях показвала в един предишен влог, като ново развиващо се пространство в Истанбул. Намира се, между другото, точно срещу българската желязна църква. Ето я, точно срещу нас. Ние дойдохме точно за залез слънце и с всяко следващо идване става все по-хубаво и хубаво. Да предполагам, че лятото съвсем ще бъде подходящо, защото има много такива отворени части, които през зимата бяха по-скоро неизползваеми, докато сега
Тепърва всеки път виждам нещо ново, или нов магазин, или ново кафе. И е много добре направено. Добро утро! Днес сме отново на ново място. Това се води едно от най-старите запазени места за закуска, традиционна в Истанбул, и най-вече се славят с техните млечни продукти, като на първо място е каймака. И отделно имат най-различен вид сирена, козе, краве, домашно кисело мляко, масло. Сега ще видим точно какво ще си изберем. Ето там виждам и халва от 1936 в малко по-традиционен район на Истанбул. Ето може да видите. Доста е туристическо, между другото, макар да изглежда по много традиционен начин. Първо трябва да го пробвам, за да ви кажа дали наистина отговаря на очакванията. Това е прясното мляко, маслините, ясно, това е каймак с мед, киселото мляко, това се нарича тулум сирене, не знам как би се превел на български, краве сирене, и другото е ясно и си чакаме яйцата. Сега ще тестваме млечните продукти. Започваме от краве сиренето, защото то е необичайно. Много е хубаво, но е доста наситено. За хора, които са леко чувствителни към силни аромати, може би има шанс даже да не им хареса. Сега ще пробвам въпросния тулум чиз. Ако намеря превод, ще ви го сложа тук. То е страхотно. Изцяло е по мой вкус, ама аз обичам такива по-ароматни, силни и наситени сирена. Сега за нещо, за което съм най-любопитна, е киселото мляко, защото аз съм огромен фен и няма ден, в който да не ям. Отново е изцяло по мой вкус. Много е кисело. Наподобява цедено кисело мляко, едновременно с това е доста пухкаво. Сега ще взема съвсем малко от каймака, защото той е леко сладък. Да не ми се умеши с всичките други вкусове, защото тепърва започвам закуската. Ой, той е много хубав. Затова са известни с млечните си продукти. Личи си, че са домашни или най-малкото не са взети от съседния магазин и тук да ги ребрандират и да ги сложат на масата. Каймака, за тези хора, които не знаят, е смесица между масло и крема сирене, и тук много често за закуска го сервират с мед. Млякото няма да го пробвам, но бих казала, че е одобрено 8,5 от 10. Аз за нищо не давам 10, така че 8,5 за мен е много силна оценка. Елате и го пробвайте, за да може да се убедите сами. Дойдохме в Бебек, още един от любимите ми квартали. Да, ви взимам с нас. Когато сте в Бебек, стига да нямате морска болест,
Ето това заведение е единственото такова на лодка. Казва се при Томас. Ходил съм преди години и собственика или управителя знаеше даже български, изцяло свободно си говореше. Ето там, ако може да видите, също има и задна част с масички, сервират кафе през деня, вечерта по-скоро коктейли и погледнете за каква гледка става въпрос. Просто наистина за хора, които имат непоносимост към клатене, може да им дойде по-скоро неприятно, но аз ви го показвам, да си го знаете. Като пристигнете в Бебек на главната улица, няма как да я объркате. Има най-различни кафета и едно до друго се намират Starbucks и Espresso Lab. Като Espresso Lab си го представете турския Starbucks. Буквално на всеки ъгъл го има. И това бих казала, че е най-впечатляващия такъв от гледна точка на гледка. Погледнете. Даже скъпите заведения тук са по-скоро на отсрещната страна на тротуарите, където няма гледка, а тук е невероятно. Като thank you. Като рамка е. Starbucks, между другото, е по същия начин. Той даже има повече места за сядане с гледка, докато тук е малко по-лимитирано. Ние даже имахме късмет да си намерим места. Ето. Но да, Starbucks има няколко етажа. Може би бихте имали повече късмет, но хората общо взето го знаят. Не бих казала, че е някакъв вид hidden gem. Но да, ако дойдете в Бебек, тези заведения могат да ви предложат по-хубава гледка от луксозните такива. На следващата сутрин станахме по-рано и дойдохме да закусим на любимото ни място. Тук храната винаги е без грешка и след това трябваше да бързаме да си хванем ферибота. След закуска се насочихме към Принцевите острови. За тези от вас, които не са чували въобще за тях. Накратко, това е архипелаг от 9 острова, но само 4 от тях са обитаеми и всъщност до тях стига ферито. Виждате каква е гледката пред мен. Малко по-различно е ферито от това, което ходи до азиатската страна. Първата спирка стига и до Кадакьой. Може да си вземете ферито от Еминьоньо, от Кабатаж и от Бешиктаж за европейската страна. И има спирки и на 4-те острова. Аз ще ви ги показвам един по един. Ние отиваме до най-големия, който се казва Буюкада, буквално преведено голям остров. За първи път ще бъдем извън сезона. До сега сме ходили на плаж там, защото лятото има най-различни бич клубове, има и публични плажове. Като цяло е съвсем различна реалност от Истанбул. Имаше страшно много хора, така че ако решите да го правите това пътуване, може би е хубаво да се наредите на опашката малко по-предварително, за да може да влезете да си намерите места. На нас началото ни се наложи да седим прави, не беше супер приятно. Да го имате предвид. Ние си взехме ферито в 12 на всеки кръгъл часа и до Буюкада, т.е. последния остров, отнема 2 часа. Та не е малко и си отнема цял ден. Да знаете, като решите да планирате такъв трип, дейли трип, може да го направите и с нощувка, има и хотели там, но като за първи път може би било достатъчно да отидете за един ден да видите дали ви харесва. Аз ще се опитам да ви пренеса максимално в атмосферата. Пристигнахме на първия остров, той се казва Каналя Ада и е също и най-малкия. Тук няма много какво да се прави, аз честно казвам, даже лятото не съм идвала, има най-малко избори от плажове, но те всичките бих казала, че са в един стил.
на втория остров, той се казва Бургаса, да. Вижте как им мятат симит, те заради това идват. Той на мен ми е един от любимите, особено за лятото, защото не е толкова натоварен като Буюка, да. Има един много хубав публичен плаж, на който аз идвам. Ще ви оставя няколко снимки да го видите. И е много спокоен, по-лесен е да се обиколи. Също така не е толкова далече, колкото е Буюка, да. Вече е въпрос на предпочитание, като за първи път ви препоръчвам по-скоро да видите големия остров и вече да започнете да разнообразявате. Но аз този също много го харесвам. Трета и последна спирка Хейбелия-да. Тук също, честно казано, не съм била. Мисля, че една идея по-голям също, сравнено с предходните два. От страна на плажове не знам как е, но гледам, че доста хора се подготвиха да слизат тук, така че най-вероятно има какво да се прави. Но виждате, че да, всичките са горе-долу в подобен стил, архитектура и въобще начина, по който изглеждат. Тук що пристигнахме и започнахме да се разхождаме. Има страшно много хора. Не само на ферито беше така. Пълно е, може би защото е уикенд. Тук един важен детайл за тези острови. На нито един от тях не позволяват никакви моторни средства. Или електрически колела, има стил голф колички и класически колела. Питахме колко е да се наеме. За един час е по-малко 3 евро. За целия ден около 7 евро и 50, нещо такова. Като го конвърнах от лири в евро. Та най-вероятно ще си вземем колело. Но първо ще се разходим малко. Преди тук са живели гърци, християни най-вече, генерално. И има много останали църкви. И сега сме се насочили да видим една от тях и после ще преценим точно какво ще правим. Сега сме се насочили към църквата, която е на върха на острова. Казва се Йорго Килеси. И първо с колела стигнахме до един хълм. Виждате как съм се зачервила и съм се изморила. И от тук тепърва започваме да катерим още 1 километър. Супер стръмен хълм. Оставихме си колелата долу и в момента вървим пеша нагоре да я видим. Дано да си се служава. Църквата сама по себе си не мога да кажа, че беше нещо впечатляващо, но гледката, която получавате, като се качите на цял Истанбул, виждате колко сме високо спрямо града и с това заведение е просто зашеметяващо. Бих казала, че си заслужава изкачването, стига да имате силите и мотивацията да го направите заради ето тази невероятна гледка, а не толкова заради църквата, но вече по-скоро би било по желание.
Включвам се с апдейт. Направихме 13 км обиколка на целия остров. Оказа се много по-голямо това, което очаквах, защото миналия път явно съм видяла една много малка част. И след като слезнахме от църквата, тръгнахме по един маршрут, който обикаля буквално целия остров. Видяхме страхотни гледки. Аз ви сложих това, което успях да снимам в движение, докато карах колелото. И сега дойдохме до една кръчма. Бяхме тук миналия път. Сега ще й дадем отново шанс, защото бяхме останали много доволни. Тук на островите по-често бихте срещнали заведения, които сервират риба, морски дарове, отколкото месо, както е в Истанбул. Поръчахме си сафрит, калмари. Сега ще ви снимам каквото дойде и да видим дали ще ни хареса.